И здравейте, хора! Аз съм Пешо Гейминг и днес в това епизодче на Brawl Stars ще ви покажа QR кодове за пинове и за една или две емотиконки или player icon, както се казват. И да, преди да ви покажа за всички пинове и иконки, се абонирайте за канала и лайкнете видеото, за да може да станем 50 абоната. На 50 абоната ще направя giveaway и ако стигнем изобщо абонатите, ще ви дам условия как да участвате. И да, ето ви за първия пин QR кода. Ето сега ще ви излезне на екраните снимка на самия пин. Готово. И ето ви и втория QR код за втория пин. Ето това е снимката му. Ето и третия. Опа. Не. Ей. Не. Не. Извинете ме. Ето ви за четвъртия пин QR кода. Ето и самия QR. Самата снимка. Обърках се. И да. Ето и за накрая плеер иконата на Спайк. И да. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се да сте получили тези награди. Ако е така, лайк, subscribe за видеото, коментар, напишете. И да. Това беше от мен. И чао.